31-годишната Лара Фурнаджиева е градско момиче, свикнало с удобствата. Но преди няколко месеца тя избира да се премести на село при своята голяма любов Момчил. Двамата в момента живеят във фермата на неговите родители Рада и Вангел в Драгичево. С Момчил се запознахме лятото в Ахтопол. Страшен смях. Той носи най-смешната шапка и най-смешните шорти, които съм виждала в живота си. Казват, че летните свалки не били дълготрайни, но аз не мисля така. Той е любовта на живота ми. Аз толкова го обичам и съм толкова щастлива, че ме довери да живея в тях. Още от първия ден обаче става ясно, че животът на село за двамата влюбени няма да е само цветя и рози. Майката на Момчил, Рада, не харесва младата жена. И докато синът е на работа, тя непрестанно я тормози. Градска кокона, какво ми я доведе сина тука? За нищо не става. Еми, тя по-добре да си хваща багажа и да си ходи. Отколко време са заедно, изглежда е ялова, затова не може да хване. Най-добре е да си тръгва. Не знам какво става с майка ми. Как може да се държи така към Лара? Тя се опитва всичко да прави за мен, миличката, но майка ми пак не е доволна. Трябва да измисля нещо явно да я държа по-далече от нея. За да намери занимание за младата жена и за да я отдалечи от майка си, Момчил урежда Лара да вземе селската кръчма под наем. Бе, тая моя сил полудяли, да вземе да си изтегли всички списания на тая цифла, да й направи подарък наем за кръчмата. Тя кръчмарка ще ми става. Ще ми изага при цялото село, тук мъжищата да се въртат и да я оглеждат. Той е полудял, трябва нещо да направя. Желанието на Рада да се отърве от младата жена е толкова силно, че тя се решава на нещо ужасно. Заменя витамините на Лара с противозачатъчни хапчета. За щастие, още на следващия ден Лара разбира за измамата и е толкова шокирана, че след като вдига шумен скандал на Рада, решава да си тръгне. Успокой се, Лара! Майка ти ще ми съсипе Лара, живота, тази жена не е добре. Моля те, чакай малко, стави. Не, аз си тръгвам. Лара, не мога, тръгвам, Лара, си разбираш ли, не мога да стоя повече тук, не мога без теб. Но със сигурност без майка ти ще ми е по-добре, разбираш ли, не мога. Разбирам те. Виж, сменила ми е хапчетата, витамините с противозачатъчни. Това не мога просто да го понеса, слънчица, разбираш ли? Моля, успокой се. Окей? Okay? Да. Всичко ще е наред. Въпреки огромната обида, Лара се вслушва в молбите на Момчил и решава да остане в дома му, като той я уверява, че ще се справи с майка си и повече няма да допусне подобна унизителна и дори опасна ситуация за своята любима. Рада напълно се е побъркала. И малко дете ще види, че това са противозачатъчни. Как може да ми смени витамините? Иска да умра ли? Просто много обичам Момчил, но ако майка му не се промени, си тръгвам. На следващия ден Момчил все още не е открил начин как да се справи с майка си и търси съвет от своя дългогодишен приятел Димитър. В това време Лара е решила да се отърси от грижите, като измисли нещо ново и атрактивно за посетителите на своето заведение. Извинявам се, че ви прекъсвам, скъпи, имам нужда от помощ. Там отзад нещо имам проблем. Кой виж после? Не мога да се справя. Виж, много съм зле с техниката. Направо ужас. Няма проблем. Просто не знам. То. Стана по-красив и бял. Топъл дъжд. Чакан дъжд, плиснат мики от шумян, как света изведнъж стана по-красив и бял. Ей, приятел, ей, ангелски глас. Какво търсиш? Извинете, колата ми се чупи, батерията ми падна. Извинявам се много, ще може ли телефон да звънна на път на помощ? Ще може, да, ето, вземи звънни на бързове. Мисля да разчупа малко тази обстановка тука. Хората са доста затворени, живеят скромно, но все пак аз съм от града и мисля да направя фурор. Ще поканя моите приятелки, на Момчил приятелите са ергени. Мисля, че ще стане страхотно парти. Просто ще взривиме селото. Имам страхотна идея. Да, кажи ми, че. За да тръгне заведението, защото все пак аз съм нова в бизнеса и нищо не разбирам, да организираме поне един-два пъти в седмицата караоке партита. Имаме музика, имаме осветление. Ще поканя моите приятелки. Твоите приятели са ергени, доста са самотни момчета. Приятелки ще кара. Е, добре. Да, много хубава идея, браво. Мисля, супер. Че... телефончето, колко много ви добре за обаждането. Да, да. Нищо, няма проблем. Супер си. Си. Аз вярвам в съдбата и мисля, че с вас отново ще се видим. Ами, да, изчакайте. Искам не, благодаря, да ви с колата съм. Почерпя нещо.
Благодаря за телефона. Ще се видим отново. Зоя, как я гледаше направо, исках да му изкарам гръкляна. Разбираш, все едно, че някакво парче месо. Не знам, нали, готина мацка е зад бара, давай се барманството, обаче не може по този начин. Страшна е, страшна е, каква жена. Аз ако знаех, че има такива жени в селата, щях да кисна тук по цял ден. Диамант, диамант. Сигурен съм, че пак ще дойде тук и аз трябва да я взема с себе си в София. На следващия ден Лара отива за стока в местния магазин и неочаквано се натъква на разговор между Рада и управителката на магазина Сия. Не мога да разбера това, ако беше мъжи ми, да ми е щупил зъбите до сега. Не, може, просто разбираш ли, не можеш да сравняваш нещата от преди толкова години и сега ми. Те са млади хора. Просто тя не може да се облече сега като някоя монахиня и дай да седи и да гледа надолу в земята. Просто не става. Тя само парите му гони. Ти извинявай, чакай да хвърлиме ние с мъжа ми топа. Мислиш? Мисла. Мисла го и после какво? Рада, ще... Рада, ти няма ли да престанеш вече най-накрая да ме плюеш? Толкова ли съм черен трън в очите ти? Що бе, аз казвам истината. Коя истина казваш? Как аз обичам толкова силно сина ти, дойдох от столицата да живея на село. Кое момиче би го направило? Бе, стига бе, преследваш само парите му. Обичала не, преследвам, го. Не преследвам не, парите му. Аз го обичам истински, разбираш, искам да променя това село, искам да се чувствам полезна, както във вас. Моля те да ми помогнеш. Какво ще промениш ти селото, бе? Това по някакъв начин. Взехме кръчмата, пазарувам, моите приятелки ще дойдат до вечера от София. Можем да разватосваме момчетата, те са толкова самотни. Е, какво, бардак ще правим кръчмата на село? Не бардак, но стари ергени ли да останат, нали? Трябва да има наследство, трябва да има поколение. Не, стига, стига с тия глупости. Умръзне ми вече, бе. Айде, какво ще ви слушам тук? Световница щяла да става нашата. Щяла да си докара приятелките тук. Ако и те са същите кокошки, като нея, хич не ни и трябва. Лара е на път да реализира своето световническо парти. Гостите вече са заели местата си и всички с нетърпение очакват домакинята да даде начало на празненството. Сега, кажи ми, какво мислиш за Ирен? Хубаво, мич, какво мислиш? Много хубаво, нали? Виж колко е секси. А какво мислиш за Габи? И тя е хубаво. Добре, харесва ли ти някой повече от двете или и двете ти харесва? Ей, двете са хуй. Добре. Какво смяташ за децата? Ми, те са... Кога трябва да една жена да има деца? Дали е време вече? Не е реален. Точно така. Че отдавна? Отдавна? Абе, то пеше от ли, бе? Как може така да обиди Ирен, тя толкова се засегна? Той каза един вид, че е престаряла. Момичето е толкова младо, толкова красиво. Това е една от най-добрите ми приятелки. Той не е добре. Как обиди момичето? Ужас. Не знам как ще го преживее. Добре. Смяташ ли, че Габи ще ти подхожда? За какво? За какво според теб? Много е красива. Габи, искаш ли, смяташ ли, че Пешо може да танцува, да пее? Виж ли си артистичен? Ми аз така като обидя, май само това прави по цял ден, май му се отдава. Пива си, хапва си, пеше и танцува, нали? Аплодисменти за Пешо! Да го пробваме, да го пробваме. Искаш ли да го пробваме, да изпее нещо, да разчупи кръста? Скъпи, пусни някаква музика, моля те. Айде ще го пробваме. Да трябва да стане шоу, айде! Повярвай, микрофон е само твой. Ама аз това не го знам, бе. Давай, какво знаеш? Къв беше този цирк се? Какви сте прости? Аз да не съм някакъв клоун. Цялото село ме знае. Тия работа няма остана така. Еми, очевидно не се получи така, както исках да бъде. Даже мога да кажа, че тази вечер беше пълен провал. Но няма да се отчаивам. Просто единствено се надявам това да не рефлектира върху бизнеса. След злополучното парти, барът на Лара наистина опустява.
Мъжете от селото удържат на думата си и вече втора седмица в заведението не е влизал почти никой. И точно когато най-малко очаква, Лара получава нов шанс. Помниш ли, аз ти обещах да дойда и ето ме. Пак съм потребен заради тебе. Така ли? С какво толкова съм те заинтриговала? Пропуснах да ти се представя. Робин. Лара. Робин Романски, моден фотограф. Аз съм агент на такива прекрасни създания като тебе. И съм сигурен, че от тебе ще излезе страхотен фотомодел. Просто трябва да ми се довериш и да... Сериозно ли говориш? Абсолютно сериозно. И да направим една пробна фотосесия. Ей, ти какво правиш пак пробна тук? Сесия. Пак колата ли са счупени? Какъв е проблем? Вие сте човека с телефона. Това е човека, който ми служи с телефона. Да, аз съм. Точно. Пусля. Заповядай. Благодаря. Името ми, телефона, просто се свържи с мен. Той е моден фотограф. Ти модели търсиш, проблеми ли търсиш? Какво става? Аз проблеми не търся. Аз това, което имам, от което имам нужда, си го намирам. А мъжки модели? Може ли аз да се включа? С мъже не работя. Снимаш и мене? С мъже не работя, но може да... Аз само жени снимаш. Може да уредим нещо. Щях му изкарам, а той е гракляна. От миналия път, както се появи и днеска. Какъв е той Робин Романски? Абе, аре, взимай, тръгвай, моля. Какви са тези работи? Твоето нещо. Чао. Той так му си тръгваше, всичко е наред. Успокой се, моля те. Няма такава жена като Лара. Аз от 20 години съм в бизнеса, обаче толкова обещания в една жена не съм виждал. Лара е един нешлифован диамант и ако падне в точните ръце, а в мое лице тя има точния човек професионалист, ще изстрелям в такава орбита, за каквато не си е мечтала. Просто трябва да ми се довери и дано той е нейният приятел лекъфля. Голям селянин той е, бе. Две седмици по-късно посетителите в бара на Лара не са се увеличили. Въпреки това 31-годишната жена не спира да се надява, че заведението й ще се възроди и упорито го поддържа в готовност за всеки желаещ клиент. А, какво става? Вие какво правите тук? Ами говорим си, защо? Какво си говорите в моето заведение? Това заведение все още е мое. Аз съм собственик, ти си само един наймател. Да, така е, но все пак съм наймател. За момента. Разходихме се малко, поговорихме си и се чудя дали да не го дам на него. На него да го дадеш? Да го продадеш, т.е. на него? Да, определено. А защо не попита първо мене? Смисъл, мога да искам аз да го купя. Не си ми плащала найема, човек. Да, не съм, но нещата ще се оправят, аз съм сигурна. Просто трябва малко време. В смисъл, кога ще се оправят? Кога? Не знам кога. Кога ще се оправя, момиче? Ела за малко. Моля ти, дай ми някаква отсрочка. Поне още един или два месеца ще се оправят нещата. Сигурна съм. Ще събера парички, ако трябва, ще ти дам. Да, ако трябва повече, ще платя напред. Ах, той нещастник Петър, нормален ли е? Иска да вземе заведението и да го разработва той. Той нищо няма да направи, бе. А собственик как може да му се връзва? Като го взема аз заведението, ще се оправят нещата. Всичко ще е наред. Не, мисля, че точно ти можеш да оправиш това заведение. А ти ли ще го оправиш, ти провали партито ми. А какво говорим за едно заведение? Ти добре ли си, бе? Какво парти, бе? Какво парти? Шмата, стоиш като мумия? Можеш да унижаваш хората. Унижавам хората. А това, не... че ти си дърво, не означава, че те унижавам, бе. Като взема заведението, всички ще са при мен, защото мен няма да уважава. Ступи тука. Никой така няма ли? Да стъпи тук. Еми той сега не стъпва, бе. Така ли? Нямам намерение да ви занимавам. Нещастник. Кой е нещастник, имаш, бе? Мухал. Имаш един месец срок да си платиш найма, иначе имам го продам на него. Това е. Еми това е. Никой не мога ми се подигра. Ще взема кръшмата и ще изгоня като мръсно коти. Няколко дни по-късно Лара губи заведението си и отново е безработна. 31-годишната жена е объркана и търси съвет от сестра си Ани, която от 8 месеца е щастлива майка. Аз се чувствам толкова безпотребна. Не знам просто какво да правя. Нищо не се получава както трябва и... Не знам, много ми е болно. Не знам какво да правя с него. Объркана съм. Много го обичам, искам да съм с него, но в крайна сметка, като че ли нищо не мога да му дам. Ако... Поне можех да го здаря с едно такова ангел, че щеш да е много хубаво, но някакси не се чувствам готова. Ти как разбра, че си готова да бъдеш майка? Това трябва да го почувстваш отвътре.
Това не е нещо, което го решаваш и просто трябва да го чувстваш отвътре. И то ще си стане. А като че защо вие да не би да опитвате? Ми, айде сега, моля те. Няма значение, опит, но... кажи. Еми, както и да е. Цял живот съм знаела, че един ден ще стана майка. Да. Това е нещо, което от дете, още като се грижах за теб и го чувствах и знаех, че така ще стане. Един ден ще гледам такова хубаво детенце. Да, наистина ти беше много грижовна сестра и аз много ти благодаря за всичко, което си направила за мене. Имахме прекрасно детство и всъщност бих искала да те помоля, ако искаш да отделиш няколко дена или поне няколко часа за себе си, много бих искала да го погледам мъничко, за да мога да... Искаш ли наистина да ти го остава този уикенд? Да, наистина искам. Може ли? Разбира се, че може. Съм Леля и мисля, че трябва да опитам. Разбира се, че може и знам, че ще се справиш много добре. Знам, че ще се грижиш за него. И ще съм много щастлива да го направя. Тъкмо и аз ще отделя малко време да си посвърша някои неща. Да. Да се видим с съпруга ми малко на... Друго си е да насаме. Имаш малко време с и за себе си. С малко дете не е лесно. Не знам, честно казвам, откъде ми дойде тази идея да гледам малкия Роско, но защо да не опитам? Все пак ми е племенник. Това ще ме направи много щастлива. А и все някой ден и аз ще стана майка. Сигурна съм, че ще бъда майка. Така че не е зле да опитам. Скоро Лара поема грижата за своя племенник за първи път. Оказва се обаче, че гледането на дете е по-трудно, отколкото си е представяла. Ало, Како, трябва да дойдеш. Много съм зле. Роско, направо думи нямам. Не, спокойно, той е добре, той наистина е добре. Просто не мога, всички памперси изпокъсах, свършиха мокрите кърпи и аз съм цялата в пюре. Той само плаче, колик или не знам какво има. Знаеш, аз нямам опит. Много исках да се грижа за него, наистина. Много го обичам, но просто няма да мога. Физически и психически не издържам. Ела да се успокоя и той да е. Сигурна съм, че ще е по-добре, ако дойдеш. Чакам те, наистина те чакам. Да, айде. Айде, чао. Толкова исках да помогна на сестра ми, да освободя някой друг час, да отида на фризьор, на маникюр. Да, обаче нещата наистина не се получиха. Толкова обичам Роско, исках да се грижа за него, ако трябва и месец. Да, обаче погледнете на какво приличам. Днеска нещо му стана, наистина цял ден повръща, пишка, напикаме цялата вече направо. Ще поудея. Той ако е можеш го... Красавец, гледай. Ей, виж как ти отива на такова мъчета, такова. Да, гледай. Как те намазал тебе? Аз това ще се радвам, не знам, просто какво да правя. Красавец. Абе, кой е тази красотия тук? Не ли кой да изчисти това дете? Няма. Тук ли ми идея на какво прилича? Абе, момиче, ти едно дете не можеш да гледаш, бе. Не, няма нещо, с което да си се захванала и нещо да свършиш до край. Майко, защо викаш така? Какво е направила толкова? Какво няма да и викам? Какво ще му баеш, бе? Ела, Роско, какво ще му баеш? Вещата такава, искаш да вручашеш племенника ми. Я запти малко майка си. Ох, къде е намери се не ми тая кифла? Тя за нищо не става. Е, едно дете не може да гледа. Влизам вътре всичко в мръсотия. Тя цялата е изпоцапана. Е, как може такова нещо? Толкова голяма е станала, пък да не можеш с едно дете да се справи. Абе, най-добре е да си хваща парцакелите и да си ходи на София. Тука няма работа при нас. Дано си не ми си намери някой друго по-добро момиче. Боже, дано да му дойда къла в главата. В опит да извоюва независимост и да натрие носа на майката на момчил, Лара се свързва с агента на модели Робин Романски. Твърдо решена, тя си уговаря среща с него в фотостудио. Запознайте се. Робин Романски, много ми е приятно. Ами хайде да действаме, да направим по една бърза сесия и на двете. Защо не? Не. Защо? Аз съм само за кораж с нея. Добре, Лара. Хайде да й покажем. Заповядай, миличка. Така. Габи, почерпи се едно кафенце, чайче там, каквото решиш. Чакай ме там. Така. Заповядай. Мерси. Страхотно блузенце. Откъде го взе това? Къде ги намирате, бе? Страхотна си така. Прекрасна, прекрасна. Добре, този профил много ми хареса. Само ако знаеш камерата, как те обича. Ти просто трябва да осъзнаеш, миличка, колко си прекрасна. Добре. Ръцете в косите. Горе.
Така, после ще ги пуснем. Чудесно, чудесно. Браво, браво. Ти си най-прекрасното създание, което съм виждал напоследък. Така. Изчакаме за секунда, идвам. Габи, как си? Всичко наред ли е? Тези снимки ваши ли са? Да, разбира се, чии да са. Мои са? Струват ми се познати. Какво? Не ти ли харесват? А тук ли са снимани? Разбира се, да. В нашето студио можем да снимаме много неща. Всякакви декори, всичко. Този Робин нещо ми се струва много съмнителен. Тези снимки съм убедена, че съм ги виждала някъде другаде. Не знам, нещо... Нещата не са както трябва. Няма асистентка, няма секретарка. Нещо има съмнително. Аз си мислех, че моделките са до 25-30 и ги пенсионират. Няма такова нещо, няма такова нещо. Как до 25-30? Виж сега, има различни таргет групи. Имаме тинейджърки, има клиенти, които изискват и такива прекрасни момичета. Всичко е наред. Нека опитаме. Плюс това аз си мисля, че добре изглеждам за възрастта си, така че... Не. Знам, щом го искаш, аз съм с теб. Ти не изглеждаш добре. Ти изглеждаш прекрасно и ти трябва да го осъзнаеш. Разбираш ли? Благодаря ти. Разбираш ли защо се случват нещата между нас двамата? Да. Защото ти си там, където трябва да бъдеш. Последната стъпка е да осъзнаеш колко си прекрасна. Ти си едно чудесно създание. Сега, ще опитам. Хрумва ми нещо. Виж сега. Миличка, твоята приятелка има някакви опасения. Нека да направим един договор и ще видиш какви реки от предложения ще тръгна към тебе. Тази фотосесия ще направим едно прекрасно портфолио. Чудесно. Просто ще тръгнат предложенията, няма да имаш стигане. Казвам ти го от опит. Аз така имам се надявам. Око... Затова съм тук, е супер. Аз имам око за това, което се случва. Добре, така, чудесно. Дай да ти покажа. Искам къде трябва да се подпиша? Ето тук се подпиши, ако обичаш. Така. Чудесно. Чудесно. Ами добре. Виж сега, държим връзка с тебе. Да, ще чакам да ми се обадиш. Точно така, ще ти се обадя. За следващите снимки, за следващата сесия ще бъде много скоро. Нямам търпение от сега да те видя. Аз също много съм щастлива. Тя ще умекне и ще ме подкрепи. Няма взима я тук и ще я направи. Надявам се бързо да я направите много известна. Да. Това е моята задача. Благодаря ти, че дойде. И аз благодаря. До скоро. Всичко добро. Желая ви един прекрасен ден. Много съм щастлива, че Робин вярва в мен. Аз смятам, че той е професионалист. И въпреки, че моята приятелка Габи е малко резервирана към него, това е, защото наистина се държи малко странно. Но все пак хората са различни, не могат всички да бъдат еднакви. Аз мисля, че като го опознае повече, като идва по-често с мен на снимки, всичко ще се нареди. Много ме ласкае, вдъхва ми повече самочувствие. Това ме прави изключително щастлива, спокойна и смятам, че наистина нещата ще се получат. А и защо не една бляскава кариера на по-напреднала възраст?